Да се замислим за свободата си, да се върнем от краднатия патриотизъм. С тези послания лидерите на Нова република представиха листата си за предсрочния парламентарен вод в 27-ми Старозагорски избирателен район навръх националния празник 3 март. На среща с симпатизанти в Стара Загора дойдоха Радан Кънев, Мартин Димитров, Трайчо Трайков, председателят на националния предизборен щаб на Нова република Стоил Яков и водачът на листата Петър Славов. Не случайно избрахме да бъдем в Стара Загора на 3 март, за да можем да си кажем още веднъж честит празник, за да се почувстваме горди, че сме българи, но и за да си дадем сметка, че Стара Загора като един от градовете, най-много пострадали в национално-освободителните борби за освобождението на България, след това е бил възроден, буквално е бил изграден от пепелищата, защото когато има свобода, тогава наистина има надежда. Тогава има нова надежда, както ние често казваме. И казвам последното във връзка с днешните дни и с равносметката, която много хора често си правят, замисляйки се дали днес сме истински свободни, притискани от всякакви монополи, картели, в не една области, не само горивата. Вчера имахме една среща с малки и семейен бизнес в Пловдив. Там също чухме много притеснителни неща въобще. За съжаление, виждаме, че в родината ни, в България, гражданите, малкия семейния бизнес е постоянно притискан, постоянно е мачкан и не е свободен. Мачкан точно от такива картелни, монополни образования, с които вместо да се разправят държавните органи, вместо да ги поставят на мястото си държавните регулатори, те често бездействат и не служат на гражданите, а служат може би на нечи други корпоративни интереси. Затова ние от Нова република казваме, че е нужна наистина нова надежда и нова република, в която тези регулатори да работят, да бъдат ефективни и да защитават гражданите. Единствено Нова република е против строежа на АЕЦ Белене. Всички други политически сили, за съжаление, са готови да отменят решението на Народното събрание и то с обикновено мнозинство. Категоричен бе Мартин Димитров. Най-високата икономическа цена ще плати Стара Загора. Ще платите всички вие, до последния човек в тази стая, до последния човек, който видях сега в града. Защото ако тръгнат да строят Белене, те смятат, и не се лъжете, няма да ви го кажат, но те смятат да затворят мините, смятат да затворят тецовете, смятат да съсипят сумати български бизнес, за да строят една абсолютно ненужна ядрена централа и да прахосат 20 милиарда. Така че ние сме пред най-тежката битка за АЕЦ Белене. И ние от Нова република, тия хора, които виждате тук, сме единствените, които сме против. Трайчо Трайков акцентира върху официалния дебат за Европейския съюз, начертан в 5 опции от председателя на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер. Аз не бих искал децата ми да станат получател на неспособността на днешните български политици да участват в оформянето на бъдещето на Европейския съюз и най-още по-важно в защитата на България в него. Достойното място на България в семейството на образованите и демократични европейски народи. Защото какво друго означава първата възможност? Запазване само на общия, на единния пазар, но с ограничение на свободата на движение. Това къде ни връща? Връща ни в света, който БСП описва и в който искат да ни върнат. Свят на омраза, на страх, на изолационизъм, където хората могат да бъдат лъгани, мамени от един саморазначил се и самовъзпроизвежда се елит, който иска завинаги да управлява съдбите ни чрез невежество и страх. Няма да го допуснем. Обещавам ви, няма да го допуснем и съм сигурен, че и вие заедно с нас ще участвате в тази битка. Два идеала останаха непостигнати с днешната дата 3 март, заяви Радан Кънев. Първият – идеалът за териториално единение на България и вторият – за демократична република. Вече 70 години политическата власт е системно срещу хората, коментира пред симпатизанти Радан Кънев. А кой може да се противопостави на това нещо? Кой може да спре червените да крадат повече отколкото са крали до момента? Този, който полегна вече два пъти на ДПС и сега е готов да им полегне и на тях. Който показа, че зад
зад машкарското поведение е най-слабохарактерният български политик, който изобщо познаваме. Или може би другия крали Марко, господин Марешки, който каза, че може да управлява със всеки, важното е да е във властта. Или онези, които под името патриоти прибират пари от чужди държави и съгласуват тайно с чужди партии собствената си политика. Или, с голямо съжаление, трябва да го кажем, нашите бивши колеги от Остатъчния реформаторски блок, които първо показаха, че в името на властта са готови да затворят очите си за всичко, а после показаха, че в името на политическото оцеляване са готови да станат петли скакалци, да се съюзат с хората на Бареков, да вземат в листите си хора, които са влизали в парламента от БСП и от партията на Бареков, които са гласували за избора на Пеевски за шеф на ДАНС. Съжалявам. Аз много обичам дясното единство и съм направил много големи жертви и компромиси в името на дясното единство. Но в сегашната ситуация трябва да сме напълно наясно, че десница в България може да бъде само който ще се противопостави на задаващата се коалиция между БСП и ГЕРБ, няма да се присламчи към нея. Единствено десницата, чрез силна парламентарна група, може да се противопостави на БСП и ГЕРБ, заяви Кънев и припомни думите на Конрад Аденауер за двата пътя пред политиците – лесен и десен. Лесният винаги с властта и десният да се следва дългият и нелесен път на принципите. Водач на листата на Нова република в 27-ми Старозагорски избирателен район е юристът и бивш депутат от 43-тото Народно събрание Петър Славов, втория бизнесменът Мартин Бойчев, следват председателите на Демократи за силна България от Казанлък и Стара Загора Иван Лапчев и Румен Димитров.